Госпожи и господа, вие гледате и слушате Полет над нощта. Аз се казвам Драгомир Симеонов. Гледате ни по Българската национална телевизия, канал 1 и сателитния канал ТВ България. Слушате ни по Дарик Радио и в интернет. И можете да се свържете с нас по телефона от чужбина на телефона 814 14 44 и от чужбина и България 814 14 14. Имаме си и чат канал, където може да задавате въпроси, но да си призна, малко се разсейвам, когато трябва да го гледам и да се съсредоточа във въпроса в чат канала. Сега, уважаеми госпожи и господа, искам да ви представя Андрей Хадживасилев, който е само на 22 години и както се шегува, като каже на някой, че е режисьор, и те хората не му вярват. Обаждайте се на телефоните 814 14 44 и 814 14 14 и питайте каквото решите Андрей. Вероятно не го виждате за първи път, но по-вероятното е пък да го виждате тази вечер за първи път. Андрей обаче твърдо е решил да се занимава с кино. Нещо, което още на този етап е похвално. Какво излиза по-нататък, вече човек не знае, нали така? Така, ще видим, разбира се. Ти, освен този клип, имаш обаче на сметката и няколко филмчета вече. Казвам филмчета, защото са късометражни. Да, до сега съм се ограничавал с късата форма, тъй като, както знаеме, киното е от най-скъпите изкуства. Пък и все пак аз съм още така млад, но съвсем скоро предстоят и пълнометражни проекти, така че ще ви изненадам. Дай Боже да съм твой човек за Оскарите. Всички много ми го пожелават. Ма до година ще успееш да се класираш? До година не, тъй като един филм пълнометражен се прави поне една година, като е сериозна продукцията. Но все още съм и млад, така че има време, но... Кажи за тия случки, в които хората ти казват, режисьор, пък и продуцент на филмчетата. Как така? Да, 22 години. Случва се много. Последно специално и за този клип, когато организирахме с колегите неговата промоция, и се търсихме разни партньори и влизам в едно такова като кафе беше, за фрешове ли беше, не помня, и казвам, искате ли заедно съвместно да направим тази промоция на един млад, свежо българско рок парче. Аз съм неговия продуцент, нали, мога ли да говоря с вашия управител и те, ти си продуцент, вика, това беше, те бяха, може би, мои връстници. Твои набори, Да, в продавачките и дотам останаха. Добре, какво прави продуцента? Че малко мъглява тая функция. Продуцента, как да ти кажа, най-общо той отговаря за целият процес от формирането на екипа, разпределянето на бюджета за осъществяването на продукцията и постпродукцията, както и за уреждането на правата на самото аудиовизуално произведение, къде ще бъде излъчвано, с какви условия, дали съответно ако става въпрос за по-голям филм и разпространение в чужди държави, кой ще е разпространителя, дали ще бъде дублиран или субтитриран само този език. Въобще най-тежката, най-голямата тежест пада върху продуцента. Доста си навлязъл в материята за 22 годишен, Да, нали? За щастие съм имал възможност да се допра до киното и до телевизията в по-голяма степен от моите колеги на практика, което е решаващо в случая. Но и като продуцент, и като режисьор, нали, режисьора си гледа повече за художествената част, иска произведението да излезе така, както му е при сърце, докато продуцента гледа как ще е най-изгодно финансово, как ще се реализира. Идва този момент трудния, когато си продуцент и режисьор, тъй като в повечето от моите продукти и филми аз съм си и двете, защото най-добре успявам да реализирам и да финансирам съответно филмите си. На 22 години е рано да си завършил нещо. Какво учиш? Уча кино и телевизионна режисура в Нов български университет и съм вече 4-ти курс, предстои ми да се дипломирам бакалавър. Но това исках да кажа, че тъй като съм и режисьор и продуцент и едновременно се налага да правя такива компромиси, докато ако си имам примерно продуцент, ще си устоявам някои режисьорски искания до последно.
Има нещо притеснително в цялата работа и това са думичките, режисьор и продуцент. Имам чувството, че у нас в България сме свикнали режисьор да е тежка, твърда дума, хубава, продуцент също. Не може човек на 22 години да е продуцент и режисьор. А то май не е чак толкова сложно, трудно и не изисква да си минал 40-те, за да го правиш. Да, разбира се. Кое е най-важно? Енергия ли? Кое? Киното е такова изкуство, че то трябва да ти идва отвътре. Особено и при режисурата, докато при операторското майсторство, например, в голяма степен си е занаят. Нали, пак много е важно да ти идва отвътре композиция, решение на цвета на светлината на кадъра, но при режисурата почти изцяло трябва да ти идва отвътре. Обаждане от Асенов град имаме сега. Нека го чуем. Добър вечер. Здравейте, добър вечер. Кажете. Ами, вижте, много се радвам, че имате толкова млад гост. Просто това е за мен една сбъдната мечта. Млади гости да каним. Не, просто те да имат карт-бланш, в смисъл. Те са хората, които трябва да действат. Много бих искала и аз да бъда млада, нали, в смисъл такъв. На мен да ми се случи нещо подобно. Вие на колко години сте? На 40. Вие сте млада. Да, абсолютно. Те какво? На 40 години? Що? Не, мисълта ми е друга. На 20 години имах същия ентусиазъм, същите идеи и така нататък. И какво стана? Бяха подрезани крилцата. Просто, разбирате ли, радвам се, че имате такъв гост. От мене имате цялата благословия. Благодаря ви много. А кой ви подряза крилцата и защо? Не знам. Намусени хора някакви, нали? Да, нещо такова. Много ви благодаря за обаждането. Как се казвате вие, госпожо? Приятна вечер и аз ви благодаря. Добре, не разбрахме на госпожата, но разбрахме, че тя ти пожелава успех. Ако се появят намусени хора, които почнат сега, нали, кисели винаги има. Появяват се. И то много, за съжаление, както голяма група хора ми се кефат, че съм толкова млад и вече толкова проекти съм захванал и толкова филми съм завършил. Има и такива, които не са доволни от цялата работа. Не знам защо, дали от завист, дали защото някои се притесняват, че вече са им конкуренция и ще им взема де-факто хляба. Но разбира се, нормално е да има такива работи, но аз си гледам напред и си гледам моите неща. Добре, а като станеш на 40, ще изчезне ли енергията? Да правиш нещо? Не знам, да се надяваме, че не, но като гледам в момента имаме в голямо количество. Надали ще я изчерпам толкова бързо. Малко по-късно ще си говорим за проектите, ще видим и части от филмчетата ти, ще ги коментираме. Това, което ми е любопитно, ти какъв срок даваш на българин да вдигне статуетката от трибуната на Кодак Театър? Какъв срок? Да. Колкото Божидар Манов даде 1 година, най-оптимистичен. 1 година? Не знам дали ще се случи чак в 1 година, въпреки че тенденцията на съвременните ни български филми е пак така, връща им се славата, ако мога да се кажа, тъй като всички, като стане въпрос за български филм, да, едно време ни бяха много хубави, но вече виждам и последните български филми, които гледах и като режисьор, и като зрител, изключително много ми допадат, станаха по-модерни, по-разчупени. И това наистина може да се случи съвсем скоро. И да се надяваме, че някой може и да ме превари. Добре, критиката притеснява ли те? Критиката? Професор Манов е критик. Въобще не ме притеснява. За мен аз оценявам винаги критиката, тъй като особено когато тя е градивна. Защото така подобряваш своите умения, но разбира се, не аз взимам за крайна точка, но винаги я изслушвам. Критиката е публиката. И това се вижда един от най-големите в момента продуценти, Джери Брухаймер. Много не се вълнува от критиката и аз много уважавам това негово мнение. Не, че няма критики към него, да, пълно е. Има, но той прави предимно само касови филми, но за него важно е дали хората са си купили билет за филма му. Още на тази тема, след новините в 2 часа, сега, госпожи и господа, следва Дани Милев с една песен, която ще видите на финала на Евровизията, "Светлината и мрака".
2 часа и 9 минути след полунощ, уважаеми госпожи и господа. Вие гледате и слушате Полет над нощта. Гледате ни по Българската национална телевизия, канал 1 и по сателитния канал ТВ България. Слушате ни в интернет и по Дарик Радио. Можете да се свържете с нас на телефони 814 1444 и 814 1414. Аз се казвам Драгомир Симеонов. Можете да отправяте всякакви препоръки и критики към мен, външния ми вид, приликите с популярни и непопулярни актьори и това дали е хубаво да нося поло и да употребявам странни думи. Приемам всичко това, уверявам ви. Сега поглеждаме към чат канала на предаването Полет и вие може да участвате в него, както знаете. И тук има няколко много любопитни въпроса, полувъпроса, защото не са точно отправени към нашия гост Андрей Хадживасилев, млад режисьор и продуцент. Най-напред, може ли без пари да се прави кино? Пита един от ползвателите на чат канала. Друг пък пита, те всички искат да стават режисьори, включително и много от актьорите по света искат да са вече режисьори. Чак и Мадона иска и тя да е режисьор. Не стават ли много режисьорите в световен план и може ли без пари да се прави филм? Без пари, как да ти кажа, може, ама без... Все някакви трябва да има. Все някакви трябва да има, да. Тук визирам моя първи дебютен документален филм "Паркур. Начин на живот", който беше направен от целия ми екип с колегите от университета на базата на много ентусиазъм и с много малко финансиране от моя страна. Извадих си от Тоест ти си го джоба, филма. Просто трябваше някои по-хубави камери, някакви допълнителни работи да се закупят, без които не ставаше, малко кетеринг за тия момчета, дето скачаха цял ден, докато ги снимахме. Така че без пари хич не става, но с голяма доза ентусиазъм, разбира се, може да се компенсира големия бюджет. И тук искам да вмъкна предната си мисъл да поправя, че тъй като по време на новините си проведохме един разговор в студиото, да не съм засегнал нито операторите, нито друга част от екипа, че тяхната работа е само техническа. И разбира се, аз и с моя колега оператор Борис Славков, с който се сработвам изключително добре с последните ни филми, и с другата част от екипа, целият процес е много важен. Всеки един от екипа е изключително важен и аз приемам винаги някакви допълнителни мнения. Така че, естествено, всеки трябва да има даденост и да му идва отвътре киното. Не само... Ние също много уважаваме операторите, ако те приемат това уточнение да кимнат с камера. Да, кимат, доколкото могат с камера. Сега имаме обаждане от Банкия. Добър вечер. Добър вечер, Драго. Поздравявам те. Много харесвам твоето предаване. Много ви благодаря. Как се казвате? Казвам се Стефан Грудев. Аз съм студент в Музикалната академия, композитор съм. Да. И много харесвам вашия гост, много ми допада. И бих се надявал някой ден, дай Боже, така да ни случи съдбата, да се запознаем с него. Аз пиша симфонична музика. Така много се влияе от филмовата музика и много хора са ми казвали, че Стефан, ти трябва да се занимаваш с филмова музика и надявам се някой ден, понеже сме връстници, да се запознаем. Това е много хубаво предложение. Разбира се. Човек, който се занимава с писане на музика. Дай Боже, с удоволствие. Да? Искам да го поздравя и да му пожелая успех и ако взима пример от един ден се занимава наистина с кино и прави хубави голями филми, наистина взима пример не от каквото иде, ами именно от тези въпросните писари на холивудското кино. Голямото холивудско кино, защото мисля, че те са най-добрият пример. Стефане, благодарим много за обаждане. Още нещо ли искаш да кажеш? Не. Просто малко закъснение сигнал. Ами така е, по телевизора се получава така. Благодарим много за обаждането. Сега имаме обаждане от Варна. Добър вечер. Добър вечер. То вече добро утро стана, ама както искате. Добро утро, както се вначах, реших да кацна при вас малко. Добре. Хубаво, Стоянов от Варна се обайдам. Кажете, господин Стоянов. Без пари не може ли да се прави. Да. Той има една поговорка народна, тя малко така. От праня заедно става забко. Трябва парички се пак. Пък на продуцент режисора
Кене за филм от последните новини и филми за лъжевските може да се направите какво ли не преди малко. Паткане едат децата и така нататък, другите пък знаят такива штури пари, че се чуят как да ги харчат. Да. Лева на месеци, защото те сънни и хващат как да ги харчат. Благодарим много. Да. Преданието се върви много добре, добре, че сте ви, че тук иначе няма какво да се прави. Много се радвам, това много му успокоява. Да. Пък деца обажда там, че тук там някаква дума може да се старал, хиж да не се Чао, ребята. Всичко хубаво, много и благодаря за това обаждане. Сега имаме обаждане от Дания. Добър вечер. Испания е. От Испания, не от Дания. Объркал съм се. То няма нищо общо Испания с Дания. От Испания. Здравейте, добър вечер. Добър вечер. Слушаме ви. Добър вечер. Обажда се Идвал Пантелев. Имам един въпрос към младия режисьор, новата генерация. Какво мисли той по отношение на българските класици, които някога беше правено кино и какъв прочит би се направили младите режисьори на българската класика? Това е единият ми въпрос. Другият ми въпрос е, може би той отправя към Хачо Бояджиев, мой добър стар познат. Би ми се искало да видя едно предаване за нашата гениална балерина и режисьор, постановчик Маргарита Арнаудова, за доцент Мария Трендафилова, които за съжаление не са живи. И трето, по отношение на дали може да се прави филм без пари. Аз смятам, че политика, култура и война се правят с пари. Благодаря за вниманието. Много ви благодаря. Преди да коментираме класиците, още на обаждане от София е то. Добър вечер. Разпадна ли ни се връзката? Разпадна ни се. Загубихме го, да. Да. Та, българските класици. Нов прочит, има ли нужда от прочит или да не ги закачаме? Аз уважавам изключително много българските ни филми и особено детските ни, тъй като аз имам така... Харесвам и личния ми опит, който имах възможност да работя с деца и по принцип винаги ми харесва да гледам детски филми и се надявам да правя и такива за в бъдеще. Нов прочит, да, би могло, разбира се. Ето сега веднага ми идва идея, защо не се направи една, примерно, по-нова част, модерна и актуална на войната на таралежите. Би било интересно, тъй като мисля, че същите тези проблеми, които имат децата с детската си площадка преди, сега ги имат дори много по-сериозни, тъй като повечето детски площадки вече не съществуват. Така че би могло да се направи едно такова модерно продължение на този филм, пък и на други. Относно филми, правеното за киното за без пари, всеки може да направи много добро кино с много пари, но дали всеки може да направи с по-малко пари? Тук също е много пари важно. не е много всеки да може пък чак. Но мен, ако ми дадат много по-лесно. пари, нищо няма да направя. Не, ще направя спокойно, уважаеми госпожи и господа. Имаме обаждане от София сега. Здравейте. Здравейте, добра нощ. Добра нощ. Страшно се радвам и ви поздравявам за новото ви амплуа. Благодаря ви много. Аз съм редовен и слушател по Дарик Радио. Значи, първо поздрави на вас, господин водещ, на вашия гост. Благодарим ви. Как се казвате вие? Аз съм Маги. Здравейте, Маги. Здравейте. Страшно се радвам, когато млади хора като нас се развиват и като вас, имам предвид, Да. развиват така до зари. Много ви Имам благодаря. един закачлив въпрос към вашия гост, ако може. Кажете. Наближават наградите Оскарите. Кои според вас са най-добрите актьори? Мъжете или жените? И горе-долу според вас 50 на 50 ли горе-долу ще бъдат наградените или кои ще поведат? И лек нощ и късмет на предаването. Маги, благодарим за обаждането. То всъщност има категории. Мъжка, женска, те са поравно точно. Така че... Зависи от ролята.
сега не мога да се сета. За съжаление, повечето от филмите, които са номинирани, не всички съм изгледал, но определено като цялостно моя фаворит на Оскарите е филмът Джуно, който е от американски, но е от доста алтернативното американско кино и от така, ако мога да кажа, по-независимото. Една много свежа история за една тинейджърка, която забременява. И наистина, мисля, че тя е номинирана за главна роля. За главна и самият роля. Филм е номиниран за най-добър филм. Това определено е моя фаворит. Сега ти предлагам да пуснем откъс от твоя филм "Сърфирам безопасно". Това е филм, посветен на безопасността в интернет и това, което дебне децата. Да. Геройчето на филма, казвам геройче, защото той е едно малко момче. На колко години? На 12 години Илия. Това е последният ми проект, който завърших. Детски образователен филм. Сега ще видим и откъса, който си ни подготвил и после ще го коментираме. С удоволствие. В интернет си пиша с моите приятели. Говорим си за всичко. Изпращаме си картинки, темите за домашните. Има и много неща, които не са за мен, но пристигат в почтата ми и ги изтривам веднага. Това може да са вируси или други нежелани съобщения. Татко им казва спам. Винаги споделяйте с родителите си, ако имате някакви проблеми, било то в интернет или не там. Ето едно от правилата, което е важно, но май ще е много трудно за изпълнение. Не трябва да използвате компютъра повече от 1 час на ден. "Сърфирам безопасно" е образователно филмче, това трябва да кажем. В него трябва да се кажат максимално много правила. Затова толкова много говори главния герой, нарежда така. То е много кратичко филмчето, но ще бъде разпространявано в училищата. В училищата, то е част от кампанията "Сърфирам безопасно" и е предназначено за по-малките деца, тези, които отскоро ползват интернет или им предстои да започнат да сърфират в мрежата. И самата кампания имаше няколко, общо са 7 важни правила, а се търси 8-то правило, което децата сами трябва да предложат за това как да се чувстват безопасно в интернет. И така чрез героя Илия той обяснява за своя опит в интернет и какво трябва и не трябва съответно да прави в интернет. Обаждане от София имаме сега. Добър вечер. Добър вечер. Казвам се Наташа Стоянова. Искам да споделя 2006 година на Софийския филмов фестивал. Един от наградените филми беше босненски "Небо над Крайовина", в превод "Меденът пейзаж". Това е един изключително евтин. Буквално с кметства на села са дали някакви пари, няколко бизнесмена, един оркестър, който участва на доброволни начала. Целият състав на филма беше 31 човек. И всички те дойдоха с един автобус за награждаването на филма в София. Перфектен филм. Жив, жизнерадостен, музикален, с много критика, много социални проблеми. Запада противопоставяне на Балканите, на селата, казано направо най-голямата дивотия, на Франция противопоставена. Филм, който може да ви завладее. Музиката, спомените ви остават завинаги. С много пари всеки може да прави изкуство и не винаги е добро. Поне от това, което гледаме до сега. Успех желая, но се учете от такива филми. Благодарим ви, госпожо Стоянова. Една от основните цели на поканата тази вечер към Андрея, защото той никога не се оплаква от липса на пари. Той тепърва ще прави своите добри филми и сериозни и художествени. Това филмче трудно човек може да покаже на какво е способен в такова образователно филмче за деца, което ще се прожектира в училище. Но въпросът е, че не подхващаме от парите темата или от това, че аз ще изчакам да минат 5 години, тогава да направя филм. Влизаш директно в водата. Да се пробва, разбира се. Така се пробва. За всеки един филм, по принцип, всеки път, не само при киното, ами с каквото и да се занимавам, поставям все по-висока цел пред себе си и гледам ако може да я надхвърля. И така всеки следващ филм става все по-сполучлив, на все по-високо ниво от техническа гледна точка, с по-голям бюджет,
Съответно, дали ще си намеря някакъв спонсор или ще го финансирам по някаква програма. Кой ти е преподавател в Нов български? Имам много преподаватели, в зависимост от предметите. По режисура професор Мариана Евстатиева Биолчева. Какво ти казва тя за тия неща, които правиш? Тя е много доволна. Браво, дай си книжката, нали? Да, не пропуска, разбира се, да отбележи успешно завършените ми проекти. Разбира се, аз, освен че правя своите курсови и дипломни работи към университета, аз се старая те да не са само насочени към преподаватели и към колегите ми, ами те да са годни и за показ по-широка публичност. Така стана и с дебютния ми филм, който си беше реално задача документален късометражен филм от университета, но аз реших, че трябва да се направи така избрах темата да е по-отворена към всички. Ето, че нацелих момента, както се казва, и темата. И много хора го гледаха. Той беше излъчван и по телевизията, и имахме и премиера в киното. 2 пъти пълнихме Одеон. На премиерата дойдоха толкова много хора, че не можахме да ги поберем в една прожекция. Успяхме да го изкараме и на DVD, съвсем официално го разпространихме с пресата. После имахме телевизионен зрителски интерес от над 1 милион зрители. Въобще е нещо, което ние малко ще видим хора малко биха по-късно очаквали. и отказ от паркур начин на живот. Това ти е дебют, нали? Реално, това е да. всъщност дебюта. Това ми е първият така. Ние най-накрая ще го пуснем. Филм. Да. Нека видим отказ от филма ти Паркур начин на живот. Това е, което паркурът ти дава, е свобода. Общо взето събираме погледите и го правим за собствено удоволствие. Паркурът за мен е начин на живот, защото той главно се бори със себе си. По-хубаво да мина през ограда, през нещо, отколкото по трудния път да заобикалям. Хора, паркурът е спорт. Престанете да ни гоните. Престанете да ги гоните, момчетата. Паркур е спорт. Паркур ли е правилно се казва? Мисля, че е паркур. Паркур, може би по-правилно, но паркур не е толкова важно. Колко е дълъг самия филм? Филмът е 27 минути. Вместихме се в един такъв телевизионен формат и е правен с много малко пари. Няма да казвам в колко, за да не ти споменаш джобни пари, джобни пари, да, и много ентусиазъм. Най-важно, обаждане от село Борима, Троянско. Добър вечер. Добър вечер, Драго. Драго ми е покрай драго да гледам такова младо момче, което се е запалило на темата кино, да бъде продуцент и млад кинорежисьор. Споделям това, защото някога в моето село същото едно такова младо момче, но още в по-малка възраст, някъде около 10 на 12 годишно, с една камера любителска, тичаше тук по нашите баири, по нашите селски мери и поляни и снимаше съучениците си с една малка кинокамера. Момчето порасна, завърши гимназия и за наша най-голяма радост в селото влезе в надпис в Витиш тогава, в класът на Въло Радев. И стана един добър режисьор и му казва, името това е Дочо Бочаков. Той е автор на филма Памет, ти който си на небето, Кладенецът, Матриархат. И неизменно работи с един много добър оператор, Иван Варимезов, когото може би мога да го сравня с незаменимия покоен вече бай Димо Коларов. Това беше един голям оператор на българското кино. Така че си мисля, че след като той е наш младеж с голяма жар и любов се включи в киното, за Дочо Бочаков говоря, и той имаше от малък такава страст, такава любов към киното. Смятам, дори като гледам господин Хаджи
това ще стане голям режисьор. За мен, например, аз се гордея с това, че познавах покойният Неделчо Чернев, кинорежисьорът, лека му пръст. Станаха вече 7 години, от когато го няма. Че познавам Докия Буржаков, Станислава Калчева, една българска кинорежисьорка. И сме много големи приятели с Рангел Вълчанов. Миналата година успях да се запозная с двете сестри Невена и Милена Андонови, с майка им Светана Гълова, дългогодишна актриса в сатиричния театър в София. И изобщо ми е драго, като видя някой човек нов, че вече влиза в киното. И нека да видим в най-скоро бъдеще Андрей Хаджи Василев с статуетка в ръката от Оскара. Как се казвате вие и с какво се занимавате? Аз се казвам Цветан Грозев, на 64 години, пенсионер съм. Работил съм в читалището, в селото, тук правил съм пиеси, играл съм в няколко филма в епизодични роли в българското кино. Целият си живот го изкарах като телефонен техник, да обикалям по селата и да ремонтирам телефони и скъсаните кабели на телефоните. Това ме е. Господин Грозев, аз като слушам как ми разказвате, си мисля, че това е чудесен сюжет за филм. Да го направим филм, нямам нищо Що напротив. не, нали? Ето ви историята. Ето, вие разказвате, в нея има истински персонажи, ще има и художествена измислица, известна доза. Каня ви от ефира на Полет над нощта на гости в предаването. Благодаря ви, приемам поканата, но малко съм затруднен с движението. С движението смисъл такъв, че съм инвалид и малко трудно се придвижвам с бастон, да не съм с патерици, но съм с бастон. Ние ще ви изпратим кола, ще ви помоля да си оставите телефон още веднъж и координатите на нашия телефон, за да се свържем с вас. Много ви благодаря за обаждането, господин Грозев. И аз ви благодаря, че успях да се свърна с вас и да видя две хубави момчета. Сега имаме обаждане от Испания. Добър вечер. Добър вечер. Слушаме ви. Аз съм Даниела Мателева. Кажете. Бих искала да попитам младия ви събеседник. Андрей, да. Да, Андрей. Как би интерпретирал той примерно класиците на българския театър, на българската литература, като Елин Пелин, като Иван Вазов, как би направил един филм, да речем, за Омир, на базата на Омир, на Ричард Трети, на базата на Шекспир. Много, да, благодарим ви за обаждането. Държат някои зрители и слушатели да те дръпнат в тежката класика. Шекспир, да. Омир, българското художествено. Не знам, занимава ли ти се изобщо с такова нещо? Не знам и доколко дали все още бих посмял да направя такова нещо, да. Тъй като те са много големи имена и техните творби безспорно имат много почитатели, така че все още в тази крехка възраст и все още ми трябва доста повече опит. Не бих дръзнал нито да го пробвам на практика, нито да го коментирам, но дай Боже, с удоволствие може би бих правил една такава велика творба на филм. Ще видим. Слушателят или зрителят по-скоро, който ни се обади, господин Грозев, разказа много любопитна история. Такива истории попадат общо взето така в италиански филми или френски. Тук напоследък, въпреки голямата любов на модерното българско кино към селото, няма някаква такава история. Такава истинска, каквато той разказва. Ти откъде си намираш историите, за които да разкажеш? И това грабва ли те такава история сега? Той казва, ето аз в читалището така и така познавам. Да, разбира се, но досегашните ми филми по-скоро историите намериха мен.
Аха, да. Те така изненадващо. Аз не съм ги търсил, въпреки че ето и сега и този случай, нали, е възможна история, тя пак идва. Да си те намери, да. Да, не съм я търсил аз. В всяко нещо е възможно да се направи филм, зависи какъв прочит ще му направиш. Разбира се, аз си работя и с сценарист. Сценаристка в случая Жустин Томс. Тя е много добра моя приятелка и в последните филми е и сценарист на последните ми филми. Така че гледам да разпределям възможно най-много задачите, ако може така да се каже, защото киното е екипно. Да. Екипно произведение. Защото се сърдат операторите. Защото се сърдат операторите, да. И те са част от изкуството. И въобще, колкото повече хора допринесат за разказването на тази история, толкова по-богата и интересна става тя. Нали, не изключвам това, че понякога и режисьора сам написва своя сценарий, но определено това не трябва да е масовата практика. Обаждане от София имаме сега. Добър вечер. Добър вечер. Слушаме ви. Обаждам се, много ми харесва предаването ви. Благодарим ви много. Как се казвате, само ни кажете? Витанова. Да. Имам такава молба към вас и професор Хачо Бояджиев. Кажете. Ако може да се пускат филми от класиката. В предаването ли? Да, не при вас, но по принцип в канал 1. Италианските филми за Тоска, за Каварадоси, за Тревията, въобще, които на времето сме ги гледали с голямо желание. Ние с професор Бояджиев държим на това, но не зависи от нас само. Нали разбирате? Просто му предайте, пък той е от дълги години в канал 1 и нещо да направи. Късно сега идва освобождението на България. Да. Нещо да пуснете от нашата класика. Професор Бояджиев ви чува великолепно в момента, в който говорите, но наистина не зависи от нас това. Каквото зависи, ще го направим, обещавам ви. Имате ли въпрос към Андрей? Аз искам само по-скоро да питам един въпрос. Радвам се на младежа, който се заема с такава сериозна работа и му желая успех. Мерси. Аз исках да ви задам един въпрос бърз на вас, защото класиката определено не можем без нея, но защо повече класика? Какво не ви допада на българските филми специално, например? Нагледахме се на криминални филми, ужаси и затова искаме нещо просто за душата да гледаме. Благодарим ви много за обаждането. Още едно обаждане от София имаме. Здравейте. Добър вечер, здравейте. Здравейте. За първ път гледам вашето предаване. Много ми харесвате. Благодарим ви. Лъчезарни, млади момчета. Точно това трябва на нашата страна. Искам да направя връзката. Професорът, преждеговорящия Манов, толкова разбиран, толкова хубав човек, няма въпрос, за който зададох се въпроси. Той на всеки един въпрос отговори обстоятелно. Момчето, Андрей, който е за вас, дано да стане и той професор. Дай Боже. Дано. Дано. Виждате ли какво е връзката между младото и новото поколение? Тоест между старото и новото поколение. Ето точно това ни трябва. Оставете виждате. Италиански, не знам какви си филми, обаждат се госпожи, господа. Дайте да гледаме нашето българското. Ето, момчето направо филм. Късометражен. Много добре. Ще направи, не разбирам толкова от техните техники, пълнометражен. Ще направи и действително това да направи жеста за статуетката. Ще държи, някой ден ще държи. Въпросът ми е такъв. Не е въпрос. Просто, може ли той малко да се... Добре, хубаво направо. Нека да мине с една камера в студентски град. Да видят родителите какви студенти учат.
и какво учат. Да. Но вечерно време. Малко по-късничко вечерно време. Един документално... Много хубава идея. Благодарим. Нали? Просто страхотна идея. На Андрей. Да. Андрей. Нали, за да видят къде хората си дават парите. И как се учи, нали? И как се учи. Добре. Има хора, които учат, но повечето и накъде върви. Много ви благодаря за обаждането. Още едно обаждане от София имаме сега. Добър вечер. Здравейте. Здравейте. Ами, включвам се просто да ви кажа, че никой не можа да разбере точно какво показвате и какво искате да кажете. С кое какво показва? Принципно, говорим за млади хора. Да. Те имат и интересни занимания, които са, примерно, нещо, което няма как да наложат, понеже са много крепки. Говорим за скейтери, говорим за графитери, говорим за много неща и ситуации, в които те изпадат. И е нещо, което примерно идва като в асоциациите на Карл Сеган. Бам, пада нещо от небето и никой не знае за какво става въпрос. Да, аз се опасявам, че не ви разбирам съвсем. Кое не харесахте? Да. Да. Не, напротив, всичко харесвам. Просто искам да бъде достъпно, в смисъл такъв. Да. Аз разбирам този млад господин до вас. Да. Аз сега ви предлагам да останете пред телевизора, за да видите още един отказ от филм на Андрей. Отказ от филма "Целувка за лека нощ". Това отново е социален късометражен филм. Андрей после ще го коментира. Повече от 8600 деца в България живеят в домове, без родители, без майчина ласка, без целувка за лека нощ. Съгласно международни изследвания и проучвания, за всеки 3 месеца престой в такъв дом се наблюдава 1 месец забавяне в развитието на децата. Да се чувстваш неискан и неспособен да накараш другите да те поискат. Кой съм аз, ако нямам родители, роднини, близки хора, които да конструират моят свят, да пазят спомените ми, да ме изградят като личност, да ме направят мен самия? Какво става с мен, ако моето начало е хаотично, объркано, разпиляно, от дом в дом, от място на място? Какъв съм аз, ако не съм получил полагащите ми се ласки? Ако служебно са ме обичали лелки? Какво е мама? Коя е мама? Защо моята майка не е с мен? Защо не ме иска? Защо съм нежелан? Защо живея? Лоши ли са родителите ми? Или аз съм лош? Уважаеми госпожи и господа, Андрей специално е подбрал тези откази от филмите си, в които има реч, за да може нашите слушатели по Дарик Радио и те да усещат нещо, но всъщност филма е атмосферата на визията, нали така? Разбира се. Така че, не знам, това ли са отказите, които държеше да видим от филмите? Целият филм трябва да се гледа. Да, разбира се, целият филм, тъй като особено при документалното кино, така само от едно парче, надали може да ти стане ясно цялото послание, тъй като и това е филм към една социална кампания, тъй като аз като млад човек и бъдещ родител няма как да не съм ангажиран с темите с децата и тези, с които, за съжаление, са изоставени от своите родители в домовете и тези, които сега се намират пред своят компютър онлайн и също пък могат да бъдат застрашени от някаква опасност. Но най-добре е, естествено, целият филм да се гледа, за да може да се усвои цялото послание. Също искам да се върна и към последният ни зрител на телефона. Относно за скейтерите беше и графитерите. Да. Аз не го разбрах много въпроса, ама ти щом си го разбрал? Да, пак ще се върна към първия филм "Паркур", към трейсърите, тези, които скачат
практикуват спорта паркур и фриран, се наричат трейсъри. И момчето, което каза на края на отказа, спрете да ни гоните, в принцип възрастните хора много не ги възприемат. Мислят, че са вандали и рушат, защото се катерат по собствеността, нещо от входовете, крадат водомери, такива неща. Да, не крадат нито водомери, нито луканки по балконите. Но след филма дори се получи един такъв момент, когато полицаи дойдоха на едно от тяхно събиране. Не ги арестуваха. Да, по сигнал, не ги арестуваха, да ги изгонат, нали, че смущават обществения ред. И те бяха гледали филма и да, ние ви гледахме във филма, разбираме какво правите, но подали са ни сигнала и трябва да си тръгнете от тук. Така че, ето, благодарение на моя филм, поне някаква част от хората разбраха, че те не са вандали и че не са наркомани. И ги разбраха. Като оставим на страна социалните и образователните филми, които самите намират, това е ясно и ти с тях поддържаш форма, работиш вътре в нещата си. Какво ти се прави? Игрален филм, знам, че прави ми се правиш в момента. И вече го анонсирахме даже. Това е една комедия, семейен игрален филм. Комедията е труден жанр, доста труден. Труден и то много. И при това пълнометражен. Баба ми е дядо Коледа. Се казва коледен филм, който в момента тече неговата предподготовка. Финансирали сме така основната част, но имаме още много... Пак ефтин е излязъл, нали? Пак ефтин ще бъде, но от страна на бюджет, но от страна на качество няма да жалиме нито себе си, нито своя труд. Така че съм насочил цялото, тъй като пак съм и продуцент и режисьор, цялото финансиране съм насочил в техниката, в техническата реализация и чак ако нещо остане, съответно евентуално хонорар за някого, за оператор или аз съм най-накрая. Ти вече само за операторите ще отделиш хонорар. Само за операторите, те са много важна част, както и всички други. Надявам се ме изкарват така привлекателен, особено ако стараят се, ако гледат млади дами, трябва да изглеждам добре. Това, което ми се иска на края на нашия разговор да стане ясно, е, че всъщност това е начина. Нали, зададе се въпроса тук няколко пъти. Какво му стана на киното след 89-та? Що така, що онака? Разбира се, един творец може да чака да му зрее една идея и за 25 години да направи един филм и той да е лош филм. От друга страна, когато човек е млад и му се прави, може да снима 2 филма, 3 филма на година. Ти тези филмчета ги снима в продължение на година и половина горе-долу. Толкова точно, година и половина. Година и половина. Сега се захвана с друг проект. След това ще дойде друг, трети, четвърти. Тоест, след 10 години на 32 Андрей Хаджи Василев вече ще е достатъчно зрял и сигурно ще има 15 филма. Дано. Като погледнеш назад през това време, си кажеш, някои от тях не станаха. Обаче през цялото време опитвах. Научих се, че така става, нали, че еди какво си пък не се получава. Аз така ги разбирам нещата. Това беше голямата идея на това да покажем как се правят нещата. Да така не се притеснява и така като гледам от режисьорска гледна точка специално, всеки следващ проект става по-добър. Изчистват се някакви неща. Изчистват се и като техника, и като художествени решения. Практика. В киното всичко е много практика. А дори още не си завършил. Да, надявам се тази година ще завърша. Дай Боже, скоро да гледаме и моят дебют по БНТ, за който вече мисля. Както казах, не зависи от нас с професор Бояджиев, не знаеш. Да, разбира се, но аз вече мисля доста сериозно и по този въпрос, така че ще видим. Добре, като препуснеш така във въображението напред във времето, какъв филм ти се прави? За каква история? Не остави парите, остави актьорите, остави мястото, където си. Какъв филм ти се прави? Аз като зрител и като режисьор, може би най-така ме влече драмата, въпреки че все още не съм работил по такъв проект, но определено ще е нещо такова, тъй като много важно е, когато един човек влезе в киносалона, когато изгледа един филм, той да излезе променен от киносалона. Филмът да му даде едно послание, върху което той да мисли дълго време след като е приключила прожекцията. Затова драмата за мен е един много силен жанр, върху който, надявам се, ще работя тепърва. Също така детските филми си ми харесват. И работата с деца
въпреки че тя е много по-трудна, отколкото режисурата с зрели актьори. Те казват, че нали, с деца, кучета и анимация не трябва да се захваща един режисьор. Това е правило за режисьорите. Много трудно било. Трудно да, това е правило при режисьорите. Но пък на децата им идва отвътре и е много чисто. Много рядко може едно дете да ти преиграе. Разбира се, мотивацията да направи това, което искаш, е много по-трудна, изисква се от режисьора много повече енергия, но пък резултатът е много по-чист и истински. Уважаеми госпожи и господа, в изминалия час и половина се запознахте на живо с Андрей Хадживасилев. В момента на 22 години, автор вече на 4 филма. Гледайте тези филми, дали ще ви харесат или няма да ви харесат, си е така ваш личен избор. Бъдете и вие критици, както първият ни гост, професор Божидар Манов. Кажете какво мислите и живот и здраве. След време си кажете: охо, режисьор Андрей Хадживасилев за първи път го гледахме по телевизията в Полет над нощта. Иначе датата продължава да е 23 февруари. Целият ден ще е с тази дата. Тук обаче предаването свършва и какво друго да ви кажа, освен до нови срещи следващия петък в ефира на БНТ, сателитния канал ТВ България, Дарик Радио и разбира се по интернет.